bang, ping pong, ping pong. Bang, ping pong, ping pong. Не можешь, Филиппет, ты меня домой видишь, что ты положение не надо в карандиту деньгу. Какой ты точно палазмок, не нема прекрасвай. Разлика-то между този отбор и крафта, че крафта има группа. Има. Нагла работа напукали са от сутрите, по-тихо ме мани. Големите мъже, големите алкохолици, големите пияци! У нас, Филипе, като в държавата, та всеки ден ми прави протести, разбираш ли, не може тя не вика. Е, тъстина... държава, Любо, няма държава, Любо, няма. Ама не може тя да ми прави протести. Ами държава няма, каква държава, какви протести. Ей, от политика разбирате, от алкохола е, от рамо-рамо. Ей, прост народ, тъпа държава е. Как ме гледам, как сте се напили, ама. Само който има пари, то определя правилата, ама как да ми налия къл, бе? Алкохол не петна, тъпи. Ало! Алкохолите се там. Кой искаш? Кой искаш, че? Кой Извинявам се, много сте компетентни за всичко. Искам да почерпя един от вас с 1000 евро, ако някой от вас успее да изпи 2 бутилки ракия на екс. Кой биш? Аз не мога, аз съм пас. 5 минути ще ми дадеш. Ти ли можеш, да? Ще дам 5 минути, давай, 1000 евро. Ама 2 бутилки ракия на екс, плащам. Който има пари, поръчва мучката. Къде е тръгна? Сега ще стой. Къде е? Колико е? Тос къде? Ма 1000 евро. Ама Любо къде? 1000 евро или 2000 евро казвам? 1000 за 2 бутилки. Здравейте, момчета! Борец! Давай, ракет, аз ще изпя. Барман, 2 бутилки ракия за момчето, да видим дали ще ги изпи на екс. Тора! Любо, че топъл хулика, бе. Ева, момче. Ева, браво. Аз ще дам парите. Ти си професионалист. Браво, изпи ги. Браво. Ама тези 5 минути за какво ти бяха? Защото ходих до съседното заведение да проверя дали мога. Опитах полчаса. Мога! Мога! Thank you.